Страхотно първо полувреме на Артемио Франки. Страхотно за виолетовите, които водят в резултата с 2-0. Страхотна работа тук на цялото нападение на тима на Рафаеле Паладино. А бившият играч на Ювентус Роландо Мандрагора успя да се разпише в 18-та минута, за да може Фиорентина да има аванс от 2 попадения при своето домакинство на Ювентус. Ние се завръщаме обратно в нашето коментарно студио. С Любо Божанков ще поговорим за това, което се случи през първото полувреме. Говорихме за това, че Фиорентина трябва да покаже онова невероятно отношение, което показа преди няколко кръга срещу Интер. И аз мисля, че видяхме точно това от тима на Паладино. Съгласен ли си? Ние разгадахме в интервюта преди матча на Паладино, че той иска да постави Фиорентина близко до водещите отбори и този матч е идеален момент те да покажат своята сила. Защото много пъти сме казвали, че няма значение каква серия ще направиш, когато се изправиш срещу топ отбор, ти трябва да запазиш същата инерция. И това първо полувреме, нека да не казваме този матч, това първо полувреме показва точно тези думи на Паладино и в момента се движи в правилната посока. Веднага се насочваме към попаденията, които видяхме в рамките на първото полувреме. Само за 3 минути Фиорентина поведе с 2-0. Тук в 15-та минута Робин Госенс